Разширение на обходния път на Враца предвижда Агенция пътна инфраструктура. Сега трасето е двулентово, като при изграждането му преди няколко години експертите бяха категорични, че в този си вид ще може да отговори на преминаващия трафик. Впоследствие явно е отчетен по-висок интензитет на преминаващите превозни средства, което налага да се направи до проектиране и изграждане на още една лента за движение. От агенцията предвиждат и отсечката между Враца и Мездра да бъде рехабилитирана. Заради обжалване на доклада по оказване на влияние върху околната среда е блокирана работата по участъка между Враца и Монтана. Председателят на управителния съвет на Агенция пътна инфраструктура инженер Дончо Атанасов е категоричен, че започва изграждането на пътя Видин-Ботевград. През март стартира тръжната процедура за първия участък до Мездра, чиято дължина е 33 км. Срокът за построяването и ще е около 2 години и половина, като в този участък ще има и два тунела. Отсечката ще бъде с две платна, с по две ленти за движение в посока. Трасето ще следва съществуващия път, като се развива по нов терен в участъците, обхождайки селата Люти дол, Типченица, Новачене и Скравена. Ще бъдат изградени редица съоръжения. Над жп линията Мездра София, мостове над река Искър, Малката река, Кълница, Бебреш, Родарка, както и пътен възел при село Новачене. Пресичанията на републиканските и общински пътища ще се осъществява чрез кръгови кръстовища. Предвидено е построяването на селскостопански надлези, площадки за отдих и така нататък.